Здравей на всички, аз съм Явор и днес ви на още едно видео, в което имам една история, която се случи тази година. Ако не се лъжа, беше август месец. Отидох на лагер с един мой приятел и бяхме общо, ако не се лъжа, бяхме около 10-15 човека най-много. Всеки ден отивахме, нали, на плажа и такива девични. Поводителите ни решиха един ден просто да се разходим до Кея. И когато стигнахме, там имаше много лодки, нали, разходихме се, направихме няколко снимки. И имахме тези 3 човека, 4-ма, 5-ма. Седиме, аз и той на Кея с едно момиче. Седнали сме, говориме си нещо. Аз и Румен бяхме седнали на Кея с това момиче. И ставаме след това и се обръщаме. И нали ги знаете тия лодки за разходка или нещо такова се води, като пиратски кораби. И Стенли и Георги, няма го човека, който управлява този кораб. И нашите двама идиоти решават да се качат. Има една верига и едно въже с надпис "Не преминавайте". Но сета, нашите решават да се качат. Качват се, нали, правят се на пълните идиоти. И след това се оказва, че той капитан, така наречен, на тази лодка, всъщност живее наблизо и може да вижда което става, тъй че си наглежда лодката от бунгала или нещо такова. И идва за някакви 5 минути, откакто се качили те. И нали, ръководителите ни вече са се опитали да ги свалят. И идва пречките, на които се слагат метли и нещо такива идиощини. Да, точно те. Взима някакъв такъв прът с една много голяма кука накрая. Взима един такъв двойно по-голям прът с една кука накрая. И почва да ги гони. И просто ние гледаме как те тръгват да спринтират по Кея, понеже той тръгва да ги гони с кука. Някакво беше толкова смешно, направено е истина. Почна да ги псува, да ги гони. И след това, нали, тръгваме да си тръгваме от Кея. И след като вече сме излезнали от Кея, го виждаме как тръгва да излиза и той от Кея. И нали, вече сме ги видяли, Стенли и Георги къде са. И когато просто видяха, че този пират, нали, той много ядосан, идваше към тях. Тръгват да бягат. И накрая ни чакаха в лагера, беше хипер големия смях. И на верандата на ръководителката ни чакаше тези куинсовете и отдолу върху салфетка, написано с химикал: "Благодарим ви, госпожо многоточие, че ни спасихте от лошия пират". Толкова ни беше смешно, след това идваха и полиция и всеки такива в лагера. Но да, това беше тази история. Ако ви е харесала, не забравяйте да натиснете лайк бутона и да се абонирате. Това беше от мен. Довиждане!